присядете и вие заповядайте, господин Пичка, много се радвам да ви видя. Какво става? Здравейте всички, много ви е приятно да ви видя. Здравейте, Къде беше толкова дълго, бе, приятели? Малко се извинявам, че дълго време не бях тук. Защо? И не съм идвал, не съм гостувал. Ма не ми беше мъчно. Аз викам, бе, къде е Пичката? А теб те няма. А бех по болници. Аз стига, бе. Бех при лекар. Всичко наред ли е? По лекари. Къде? Ходих на логопед. На логопед. Ти добре си. Честна зуба. И на сексолог. Значи при логопеда да не говоря бързо, а при сексолога да мога по-бързо. Значи сега хора, се говоря по-бавно и унождам по-бързо. По-бързо унождам вече. Така, дръсна ги по-бързо си. Значи в секса съм като, станал съм като, в секса като двутактов двигател. Що? Два такта. Да? И впръскване. Два такта и впръскване. Много добре, не става пишава, значи. Сега, малко се чуете сигурно, защо съм облечен така. Абе, аз между другото не съм те виждал така барнат костюм. Много съм се натокал и на така. На толкова да цъкал се изцел. Много. Що са барнал? А защото идвам от фирмено парти. От фирмено шефа Колю мамата. Да. Знаете? Нашия шеф. Знам го, бе, Колю мамата. А ви ще правите ли фирмено парти? Ние ще. Това е един въпрос, за който няма да говорим сега. Защото ние получихме 13 заплата за вас. Да, така е. Има ли 13 заплата? Вие във вашата фирма може всичко да получавате. А той има време. Има, така е. Ти си имаш Колю мамата. И той много бърза и не направи едно коледно парти. Да? По случай коледата. Разбрах коледно парти, по случай коледно. И не направи банкет. Разбира се. Оказа, че бригадата, нашата бригада, ние сме били 30 души. Иначе, като сме на работа така на строежа, 4-5 души я има, я нема. Горе-долу така. Честно ви казал, не можем, като сме на работа, да се съберем, да направим един билот. Едни карти не могат да бъдем. 4-5 души. Както и да е. Значи, аз да ви кажа, нямам нищо против ходенето на работа. Ама те 8 часа чакане да си ходя, не мога да ги изтравя, човек ви казвам. 8 часа седя така и чакам. Между другото, че се върна на банкета. Значи на банкета беше голям губан, много хубаво беше. Значи едни мази, едни мезета. Мирише на салон и на второ районно. И на друго мирише, защото хора, аз обичам, с извинение, обаче аз си обичам да си попръсквам. Сега, моля се, много обичам да си попръсквам, като съм така сред приятели. Защо? Защото всички ми викат, че съм душата на компанията. Много обичам. Душата на компанията. Даже сега също мога да направя нещо. Няма, че се мирише тук ще стане. Не. Значи, завърна на банкета, едно нещо на банкета ми направи впечатление. Че, ако някой от бригадата излиза, сваляйки си преди това сакото, значи, че отива по голяма нужда. Това го забелязах. Значи, свали сакото, а на банкета седях до кака Донка. Нашата счетоводителката. Кака Донка е счетоводителката на нашата фирма. Значи, кака Донка винаги е искала да има гърди. Гърди като на Памела Андерсен. Обаче, за съжаление, в България все още не се правят операции за намаляване на гърдите. А това е проблема. Значи, иначе кака Донка, много хубава жена, майка, кака Донка е майка на 2 деца. Демек, раждала и вече може да си мисли за глупости. Разбирате ли? Пък и аз сега, бях пил така горе-долу две мастики, да ми дойде така ищага, ама аз на 2 мастики почвам да се оглеждам за женско, а на 3 и на Колю мамата налитам. Честно ви казвам. И седах си аз, така до кака Донка, счетоводителката, и така намигам. Намигам я, така и намигам. И така я гледам, така я гледам с
с поглед, който е така призив за любовна игра. Нали, е така я гледам. А мен жените винаги са ме харесвали. Винаги. Сега, да не говоря големи приказки, обаче съм толкова хубав, че ми намигат. Даже бременните жени ми намигат. Даже бременните жени. Ще казвам. Значи, и викам на кака Донка. Донке, те да ми седиш по цял ден 20 лева надник ти давам. Така да ми седиш. Как го ми седиш? Сега аз имам такива. Имам си хитрости, като варям жените. А пък кака Донка, само, честно ви казвам, само това чакай. И като я почнах, първо си облизах бръзда, изтрих го така в блузката и викам: айде да махнем тия мокри дръги, айде да махнем тия мокрите дръги. А кака Донка се смее. А за какво се смееш, бе? За какво се смее? Тя не знае ли, че след малко ще я употребя? Ще я употребя, демек ще избаданаря, много яко ще избаданаря. И после, след като е избаданаря, после ще зареша. Що? Защото жените са като лекарствата. Като лекарствата. Значи има и полезни, ама има и вредни. И при това на външния вид по нищо не се различават. А виж ги млечена, как дойде. Значи, кака Донка така пизнала, аз хубав, завезаха у нос. И като е съблякох до голеничка, и от мен да знаете, истинският мъж при вида на гола жена не се изчервява, а пребледнява. Защо? Защото кръв за лицето не остава. Всичко отива и тук. Всичко отива и тук. И си лекнахме голички, ама явно от винцето, кака Донка заспа. Ама хърга като... Рясно не дей стави сравнение сега. Като бременен хипопотам с ангина. Добре. Така хърга. Хърга като хималайска мечка. Добре, разбрах се хърка. И викам си, айде, отиде секса. Докато не видях, че спи с отворена уста.